Здравейте! Когато изглежда, че няма надежда, винаги съдбата ни отваря една врата. Врата, която да ни покаже, че има изход от всяка ситуация. Точно такъв изход е намерила Моника от Румъния в лицето на маг Божидара, за което ще ни разкаже самата тя. Здравей! Ти от 4 години живееш в България. Какво ти се случи след като пристигна тук и как те завъртя съдбата, така че да те срещне с Божидара? Много проблеми. Като дойдохме тук, не можехме да си намеря работа. Беше трудно. Също така, по едно и също време с съкървата започнаха много проблемите да стават. Скандали постоянно. Нямаше никакъв изход. Също така, понякога до такъв степен да се карам с съпругът ми. Много бяха проблемите. Събраха и вече не знаех какъв ще бъде, какъв изход ще намеря. С Божидара си намерихме, една позната ми я препоръча, каза, че е била много добра, с нейните сеанси, с нейните ритуали, на нея й помага много. И така вярвах и аз малко, че ще може и тя да ми помага. Реших да се обаждам, да говоря с нея. И така с времето отидох пред нея, постоянно имаше сеанси с мене, ритуалите. С времето почна с съкървата, малко по-добре да се разбираме, намерихме работа, не живеем вече пред нея. И постоянно говорене с нея, с нейните сеанси, се оказа, че може би някой ми е направил някаква магия, да не се разбирам с мъже ми, с съпругата ми, с съкървата също така много. Да не ме иска в семейството. Тя каза ли ти кой е направил тази магия или спести това? Предполага, че може би бивша ми приятел, понеже бяхме доста години заедно с него, не го преживя много добре. И заради това все проблеми се отказа да имам от магията. Пак с помощта на Божидара, с нейните ритуали, почна нещата да се оправят. Ти вярваше ли, че тя ще може да ти помогне да поправи цялата ситуация и нещата да се нормализират, или отиде от чисто любопитство и за да ти вдъхне вяра и кураж да се справиш сама? Както беше много трудно положението, с много проблеми. Не вярвах много, обаче казах да пробвам, да видя какво ще стане. Няма какво да губя. Пак тя доста добре ми помага. Да, убеди ме. С какво те убеди всъщност тя? Как и повярва? С нейните постоянни сеанси, постоянно говорене, с нейните ритуали, постоянни и така. Така ти вдъхна доверие с времето? Да, с времето доверие. Нещата видях, че почват малко по малко да се оправят. И така останах много доволна от нея. И си има моето доверие, което мога да го препоръчам и на моите приятелки, които имат проблеми или в нужда. Сега чуваш ли се с Божидара и вярваш ли, че в нейно лице можеш да намериш един постоянен съветник и приятел във всеки един проблем? Да, може. Още поддържаме връзката също така. Още отивам на сеанси, въпреки че нещата се подобриха. Продължавам да отивам при нея и да се видя с нея. Какво би казала на тези, които не вярват и са скептично настроени на тази тема, не вярват в способностите на подобни хора? Да вярват малко повече в тях, нямат за какво да са скептични. Няма какво да губят. Няма какво да губят, освен да стават много по-добре за тях, в тяхна полза. А какво би казала на Божидара? Че много и благодаря за всичките сеанси, ритуалите, които ги направи с мене, че всичко и нещата се оправиха. Сега вече си наред? Да, всичко е наред. И си благодарение спокойна. на Божидара. Да. Радвам се, за което успех. Благодаря.